Проект Агротехнологична методология, базирана на биологично земеделие, Лимецът Древна иновация 2, е финансиран по програма Еразъм Плюс, ключова дейност 2, сътрудничество за иновации и обмен на добри практики, чрез Центъра за развитие на човешките ресурси. Бенефициент по проекта е Селскостопанска академия в партньорство с ЕТА Петко Ангелов, Петком, Институтът по криобиология и хранителни технологии град София, Институтът по растителни и генетични ресурси град Садово, Изследователският институт по пивоварство и малцуване Чехия и Innovation Германия. Проектът цели да бъде създадена агротехнологична обучителна методология, базирана на биологичното земеделие, за да бъде постигната устойчивост на показателите на произвежданата през годините продукция от Лимец и крайните продукти от него, като хляб, пиво и малц. По време на изпълнението на проекта бяха проведени редици изследвания, в които взеха участие партньорите в инициативата. От чешка страна беше трансферирана и впоследствие адаптирана обучителна методология за устойчиво производство на лимеца. В рамките на реализацията на проекта проведахме пилотни обучения и завършихме обучителната методика и агротехнологичната методология. Присъединете се към нас и нашите знания на уеб страницата ни www.deinkorn.eu. Целта на опита с еднозърнестия лимец, заложен в ИРГР Садово, е да се изработи цялостна технология за неговото отглеждане от фермерите. Чрез прецизни опити ние целим да покажем датите на сеитба, които в световен мащаб не са уточнени, гъстотите на сеитба, това дали дава възможност лимеца да се тори с минерални торове, също ще бъде уточнено при нас, както и типа на предшественика, който ще използваме. Подбрали сме два контрастни предшественика, единият е слънчоглед, другия е грах. Слънчогледа е окопна култура, тя оставя площите след себе си чисти от плевели, но силно изтощава почвите и хранителните вещества са в значителна степен по-ниски, отколкото при предшественик грах. Граха обогатява почвите с азот, но замърсява площите с плевели и тяхното отражение ние го видяхме на полето. За систематизация и ранжиране на основните проблеми в сектора отглеждане на лимец в България сме извършили SWOT анализ, като сме посочили силните и слабите страни, възможностите и заплахите за отглеждане на лимец. Като силни страни са изброени наличието на местни образци лимец, адаптирани към конкретните агроекологични условия в страната, значителната площ на обработваеми земи, благоприятните агроекологични условия, добре развитото зърнопроизводство, изградените земеделски структури и стопанства, традициите в производството и преработката на зърнени култури, възможност за биологично производство и потенциал за развитие на пазарна ниша в тази насока. Като слаби страни са изброени неизползвания потенциал за развитие на аграрното стопанство, главно поради липса на предприемачество, недостатъчно изградена и амортизирана инфраструктура в селата, липса на стабилни семейен тип ферми с пазарна ориентация, висок дял на скрита безработица в натуралните стопанства, неразвито биологично производство до момента, недостатъчно ефективни публично-частни партньорства при управление на сектора. Като възможности в SWOT анализа посочваме агроекологичният потенциал за развитие на производството на лимец в България, съхранения генетичен ресурс при лимеца в генбанката на Институт по растителни генетични ресурси в Садово, използване на ресурси от структурните фондове на Европейския съюз, възможности за развитие на селски туризъм, традиционни местни храни и фермерски пазари, повишено екологично съзнание на потребителите,
стимулиране на месета на външни за района търговски и брокерски фирми на пазара на Лимец. Като заплахи посочваме влошената демографска структура на населението в селата, обезлюдяване на селските райони, недостиг на високо квалифицирани специалисти за подготовката на проекти за използване на финансовите ресурси по програмата на Европейският съюз, нарушена координация между наука, производители и потребители. Ще ви запознаем с обща информация за културата. Биологични и икономически предимства на еднозърнистия лимец в сравнение с другите култури. Биологични предимства. Успешно се приспособява към условията на околната среда и се развива в сухи райони благодарение на своята сухоустойчивост. Има отлична устойчивост към високите въздушни температури и почвено засушаване в сравнение с другите житни. Показва висока толерантност към болести и неприятели. Подходящи за отглеждане на по-бедни почви. Някои икономически предимства. Отглеждането и прибирането на реколтата се извършва със същата земеделска техника и оборудване, както при останалите житни култури. Предлага висока възвръщаемост на вложените средства и минимален риск в сравнение с другите житни. Отглеждането му е по-изгодно в сравнение с другите житни култури, които изискват повече финансови ресурси. Еднозирнестият лимец Тритикум монококум е една от най-ранно култивираните от човека форми пшеница. Зърна от див лимец са открити при датирани от епохата на неолита разкопки в района на Близкият изток, известен като плодородния полумесец, тази ивица земя, в която е възникнало земеделието. Смята се, че за първи път лимец е култивиран около 7500 години преди новата ера, близо до Карадак, област в югоизточна Турция. Световно известният руски учен, академик Вавилов, предполага, че центърът на произход на еднозърнистият лимец е Мала Азия, в съседните страни. Към тях по-късно са прибавени и вътрешните части на Балканския полуостров. На много места в днешна Русия също са открити древни следи от тази култура. През бронзовата епоха отглеждането му постепенно е намаляло за сметка на други култури, за да се стигне до определянето му като реликт, вид организъм от предишни геологични епохи, запазен в почти неизменен вид на ограничени места. И растителна култура без стопанско значение, отглеждана като регионален вид в Мароко, Турция, Албания, Румъния, Испания, Италия, Гърция, Кюрдистан, Сирия, Палестина, страни от бивша Югославия и някои планински райони на Франция. В България е бил отглеждан в Хасковско, Старозагорско, Ямболско, Пернишко, Софийско и Кюстендилско, известен под названието яза. До земите на Балканския полуостров лимецът достига пред едно от епохалните преселения на големи човешки маси от Мала Азия към вътрешността на Европа преди около 9000 години. Търсещите нови територии за отсядане преселници пренасят пришити в дрехите си зърна лимец. Благоприятните условия за живот и плодородните почви на нашата географска ширина провокират трайно заселване. Новите заселници пренасят и прилагат модела на традиционното неолитно жилище и неолитния стопански начин на живот, като с това се бележи начало на неолита по нашите земи. Странски констатира, че най-старото културно растение в нашите земи е еднозърнистият лимец, който по всяка вероятност се е отглеждал още преди 10 000 години. Етнологът и литературен историк Михаил Арнаудов отбелязва, че това растение е намерено при разкопките на селища Могила край село Веселиново-Ямболско, във вид на овъглени части от зрели класове, датирани към средата на второ хилядолетие, към края на бронзовата епоха в Европа. Според него, лимецът у нас е бил отглеждан преди повече от 3500 години преди новата ера.
Същият автор е намерил еднозърнест лимец и в материали от могилата Банята при село Капитан Димитриево, Пещерско, с произход от средния неолит или около 4-5 хилядолетие преди Христа. Древногръцкият историк Херодот, живял от 484 до 425 година преди новата ера, споменава, че тракийските и пеонските жени са пренасели на Артемида тайнствени жертви, увити в пшенична слама. За тракийската пшеница споменава и древногръцкият философ, автор и на сериозни изследвания по биология и природа на растенията. Теофраст, живял от 371 до 287 година преди новата ера, според който тя има много люспи. Вероятно това е бил лимец, еднозърнест или двузърнест. Траките наричали бога Аполон Ситалкс, което значи пазител на житото. Древногръцкият оратор Демостен, живял от 384 до 322 година преди новата ера, споменава за лимец в тракийските подземни хранилища. Във времената на Древна Гърция Тракия е била доставчик на жито, товарено от черноморските пристанища по днешните български земи. За отбелязване е, че докато на онези места в Европа, в които сега се отглежда лимец, той е познат само като фуражно растение, в България по това време той се употребявал и за хляб. Това растение е отглеждано и значително по-късно в големи размери, когато в първите векове на новата ера на Балканския полуостров нахлуват славянските племена. Те продължават отглеждането му и дори му дават свое наименование – лемец, произнасен сега у нас като лимец, произлизащ от действието лумя, което показва начина на обработката на зрелите класове, чрез чукане в каменни съдове, за да се освободят зърната от класовите плеви. В близкото минало лимец е бил засяван главно в селата Горни и Долни Коритен, Уши, Трекляно, Сушица, Злогош, Добридол. Той е бил дотолкова разпространен, че според закона за десятъка, приет от 10-то обикновено народно събрание на 15 януари 1900 година, член 2, изрично е вписан в растенията, които са били облагани с десятък. Най-голям интерес от гледна точка на използваемостта на еднозърнестият лимец е високият добив на зърнен протеин от декар в сравнение с много от съвременните сортове пшеница. Установено е, че съдържанието на суров протеин в зърното варира от 17 до 22,5%. Аминокиселинният му състав е подобен на този на пшеницата. Количеството на липидите в зърното на лимеца е от 50 до 76%, по-високо от това на обикновената пшеница. Съдържанието на масните киселини е по-благоприятно за човека поради по-малкото количество на наситени и по-високото количество на ненаситени масни киселини, за разлика от обикновената пшеница. От анализираните 14 масни киселини е установено, че преобладават линоловата 50,8% от общото количество масни киселини. Тя е изключително важна за защитните функции на кожата и също така олеиновата 24,8%, която предпазва от сърдечно-съдови заболявания, подобрява имунните функции на организма и способства за синтеза на антиоксиданти, като по този начин има ценно действие в борбата с определени видове рак. Съдържанието на нешесте е по-ниско от това на хлебната и твърдата пшеница, което се дължи основно на по-високото съдържание на протеини и малките размери на зърното. Еднозърнистият лимец е потенциален източник на високо съдържание на лутеин, от 2 до 4 пъти по-високо от това на обикновената и твърдата пшеница, и значително количество на алфа и бета каротиноиди, като високите нива на липофилните антиоксиданти, съчетано с високото съотношение между токотриеноли и токофероли, витамин Е, доказва по един безспорен начин изключителната хранителна стойност на тази зърнена култура. Витамин Е играе протективна роля за сърдечно-съдовата система. Подпомага функцията на половите жлези, а също така е сравнително добър антиоксидант. Спомага за бързото извеждане от организма на свободните радикали.
Лимецът е алтернатива за земеделските производители в България, които могат да включат още една култура в сеитбоотборота си, което би им гарантирало стабилен добив в условия на резки климатични промени. Благодарение на предимствата си, лимецът е не само изключително ценно растение, като здравословен продукт с висока биологична стойност, но при отглеждането му е изключено прилагането на препарати за растителна защита – хербициди, инсектициди, фунгициди, акарициди, родентициди и прочие, и минерални торове. Тези факти правят продукцията с изключително ниска себестойност и дават предимство на културата пред останалите в системата на устойчивото земеделие. Проведени са експедиции за събиране на образци еднозърнец лимец от естествени находища на територията на Република България. Целеше се в рамките на проекта да се извърши инвентаризация и характеристика на местообитанията на популациите от еднозърнец лимец на територията на Република България. Създаване на база данни с еколого-географска и таксономична характеристика на събраните образци. Включване в екситополски колекции на събраните образци и осигуряване на предпоставки за трайното им съхранение в Националната генбанка. Естествени находища от еднозърнец лимец са установени чрез експедиции, проведени през 2016 година, като в област Хавстовска, това са села в община Стамболово, Маджарово, в област Кърджалийска, община Кърджали, в област Ямболска, общините Елхово и Болярово, в област Пловдивска, община Първомай. Резултати от проведените експедиции. Регистрирани са 51 естествени находища на еднозърнец лимец в районите на Южна и Югоизточна България. Събран е семенен материал от 43 образци еднозърнец лимец. Извършено е таксономично определяне на събраният семенен материал. Създадена е база данни с еколого-географска и таксономична характеристика на събраните образци, която е съхранена в електронния регистър ФИТО 2000 за документация на растителни генетични ресурси в Института в Садово. Съществуването на това изключително растително разнообразие от диви и културни форми еднозърнец лимец на територията на страната ни поставя особена отговорност за идентифициране на заплахите, свързани с опазването им. Най-важните от тях са предизвикани от глобалните промени в климата, природни катаклизми и непредвидими катастрофи. Съществува реална опасност от загуба на ценен генетичен ресурс от еднозърнец лимец в резултат от разрушаване на местообитания и хабитати, поради разораване на ливади и пасища, включително на пустеещи в миналото земи, прекомерна паша в високопланинските ливади и в ливадите и пасищата на предпланинските райони, замърсяване от битови, селскостопански и промишлени отпадъци. Тези заплахи определят и необходимостта от предприемането на спешни мерки за прилагане на интегрирани подходи за ексито и инсито съхранение. Това включва събиране на данни за местообитание на вида, картирането им, оценка на възможностите и рискови фактори и прилагане на съответните мерки за тяхното ограничаване и отстраняване. Еднозърнестият лимец Тритикум монококум е самоопрашващо се едногодишно тревисто растение. Кореновата му система е брадеста, съставена от множество разклонени корени, излизащи от основата на стъблото, без централен главен корен. Различават се два вида корени – първични, зародишни и вторични стъблени. Първичните корени се проявяват още с образуването на първите листа при покълването на зърното, а вторичните след образуването на възела на братене и през време на братенето. В основата на всеки брат стъбло първоначално се сформира една двойка коренчета, като по този начин всяко стъбло има своя коренова система. Стъблото е високо от 100 до 120 см, тънко, светло-зелено,
По възлите са скъси власинки. От всеки стъблен възел излиза по един лист, състоящ се от влагалище и петора. Листното влагалище обвива между възлието до известна височина, обхващайки го плътно. При прехода на влагалището в петура се образува израстък, наречен езичи или лигула, който е безцветен. Стъблото се обхваща от удължени израстъци ушички в мястото на разтварянето на влагалището. Листата са широки, линейни, горните обикновено голи и грапави, а долните покрити отгоре с къси власинки. Листните влагалища са окосмени. Класовете са линейни, гъсти и изправени, странично сплескани, дълги 4 до 8 см, без усилите, голи, рядко окосмени. Класчетата са разположени в два реда. При озряване класа се разпада, при което членчицата на вретеното остават съединени с класчетата. Класчетата са двуцветни, но само единият цвят е плоден и с развит усил. Плевите са дълги, ланцетни, обикновено голи и лъскави, с два гръбни ръба, които завършват с остри триъгълни зъбци на върха. Зърното е здраво затворено между плевиците, светло-червено, силно сплескано отстрани и с доста тясна, но дълбоко врязана бразда на коремната страна. Културният еднозърнест лимец принадлежи към семейство житни, род пшеница. Отнася се към групата на диплоидните пшеници и е носител на геномната конституция АА. На немски и английски е известен под названието Einkorn, на френски Енграйн, на унгарски Алакор, на италиански Фаро, на румънски Алак и на руски като однозернянка. Счита се, че еднозърнестият лимец е подвид на Triticum aegilops, от който е възникнал културният еднозърнест лимец. Странски, който е проучвал лимеца в страната, открива 4 диви и 11 културни разновидности, между които и някои ендемични. Голямото богатство на диви културни разновидности и форми, установено у нас от този вид, е указание, че нашата страна се намира в център на формообразуването му. Същевременно това е важен белег, който показва дълбоката древност на еднозърнестият лимец в България, откъдето се е разпространил и в Европа. Колекцията от еднозърнест лимец Triticum monococcum е представена от общо 83 образци, от които 68 се съхраняват в базовата колекция на генбанката при условия за дългосрочно съхранение. Разнообразието на поддържаните образци е от 13 вариетета. Преобладават образците с произход от Русия, България и Германия. Образците с чуждестранен произход са получени по пътя на международния безвалутен обмен с други генбанки. Поради факта, че лимецът е почти дива култура, той не е особено взискателен към основните фактори на средата в сравнение с останалите зърнено-житни култури. По отношение дължината на деня, лимецът е индиферентен, но е взискателен към условията на увлажняване и страда при преувлажняване. Също така не понася отрицателните температури в диапазона от минус 10 до минус 12 градуса с Целсий, както и надолу. През своето фенологично развитие еднозърнестият лимец преминава през следните междуфазни периоди. Поникване – трети лист. Трети лист – братене. Братене – вретенене. Вретенене – изкласяване. Изкласяване – цъфтеж. Цъфтеж – млечна зрелост. Млечна зрелост – восъчна зрелост и восъчна до пълна зрялост. Поникването е фаза, която започва с появата на колеоптила. Еднозърнестият лимец, разпространен в България, пониква с колеоптил с виолетов цвят. Продължителността на поникването зависи от съдържанието на влага в почвата и натрупването на определена температурна сума. То протича за 12 до 21 дни при натрупване на ефективна температурна сума над 5 градуса по Целзий от 134,6 градуса по Целзий до 228,7 градуса по Целзий.
Обикновено този период е по-удължен при сеитба на лимеца през есента. Навлизането на културата в фаза трети лист настъпва след от 10 до 15 дни при натрупване на ефективна температурна сума от 49,2 до 168,8 градуса по Целзий. Върху продължителността на междуфазния период поникване трети лист оказват влияние срокът на сеитба, наличието на влага в почвата и предшественикът. Есенната сеитба, запасеността на почвата с влага и използването на предшественици, които обогатяват почвата с хранителни вещества, допринасят за по-бързото протичане на фазата поникване трети лист. Обратно, пролетните сеитби, при които имат и дефицит на влага в почвата и използване на предшественици, изтощаващи почвата, довеждат до удължаване на този междуфазен период. Фазата братене настъпва с появата на възела на братене, разположен на различна дълбочина под почвената повърхност. Дълбочината, на която се залага възела на братене, зависи от дълбочината на сеитба и конкретните агрометеорологични условия по време на поникването до края на трети лист. Засятите на оптимална дълбочина семена и липсата на замразяване на почвената повърхност предполагат благоприятно залагане в дълбочина на възела на братене. Плитката и повърхност на сеитба, както и честото замразяване и размразяване на почвената повърхност, довеждат до изтегляне на възела на братене към повърхността на почвата. Колкото по-плитко е разположен възелът на братене, толкова по-неблагоприятно е развитието на лимеца през следващите фенологични фази. Посевът се разрежда и като краен резултат добивът се понижава. Междуфазният период трети лист братене протича за от 10 до 75 дни и натрупване на ефективна температурна сума от 149,7 до 356,8 градуса по Целзий. Значение за продължителността на тази фаза, освен датата, има и запасеността на почвата с хранителни вещества. В най-кратък срок и най-ниска ефективна сума протича фазата при използване на предшественици, обогатяващи почвата с хранителни вещества, и обратно, при предшественици, които изтощават почвата, удължават този период. Братене-вретенене е междуфазен период, който е от решаващо значение за формиране на добива. Етапите на онтогенетичното развитие, през които се формират дължината на класа и броят на класчетата в клас, протичат в края на братенето и начало на вретенене. През тази фаза е нужно лимецът да бъде подсигурен с достатъчно хранителни вещества и влага в почвата. До настъпването на фаза вретене преимуществено нараства кореновата система. Основният и адвентивните корени се раздрастват на дълбочина и ширина и ефективно използват хранителните вещества и наличената влага в почвата. Дължината на фенофазата зависи от срока на сеитба и запасеността на почвата с хранителни вещества. Есенните сеитби, както и предшественици, които изтощават почвата, удължават тази фаза на развитие. Пролетните сеитби и бобови предшественици скъсяват продължителността и натрупването на по-високи ефективни температури. Вретенене настъпва за 15 до 57 дни и натрупване на ефективна температурна сума от 366,1 до 616,3 градуса по Целзий. Вретененето настъпва с появата на първото коляно върху централния брат. Междуфазният период настъпва за от 10 до 37 дни в зависимост от срока на сеитба. Температурната сума, необходима за протичането на този междуфазен период, е между 357 до 601,7 градуса по Целзий. Междуфазният период изкласяване цъфтеж е най-кратък, като той настъпва за от 6 до 11 дни и натрупване на ефективна температурна сума от 147 до 215 градуса по Целзий. Колко удължена е фазата, зависи от редовното и равномерно поникване на лимеца. Всички условия, които благоприятстват това, довеждат до скъсяване на периода на растеж. Фазата се характеризира с появата на цветчетата, тичинките излизат извън плевите. Цъфтеж, млечна зрялост е междуфазен период, който е критичен по отношение на добива.
През тази фаза се осъществява наливането на зърното и проявата на продуктивния потенциал на културата. Абсолютно необходимо е през тази фаза лимецът да бъде осигурен с хранителни вещества и влага в почвата. Фазата настъпва за 9 до 15 дни и натрупване на ефективна температурна сума от 215,9 до 413,2 градуса по Целзий. Протича бързо при зимни и при пролетни сеитби, когато набира достатъчно ефективна температурна сума за най-кратък срок и е удължена при есенните сеитби. Запасът на влага в почвата и валежите през периода благоприятстват по-дългия период на протичане на тази фаза. Междуфазният период млечна-восъчна зрялост е продължение на предходната по отношение критичността на периода. Нуждата от хранителни вещества и влага в почвата е изключително голяма. Протича за от 10 до 15 дни и натрупване на ефективна температурна сума от 243 до 317 градуса по Целзий. Восъчна пълна зрялост е фаза, при която семената са годни за прибиране и съхранение. Тя протича за 5 до 13 дни и процесите, протичащи в ранните етапи, могат да доведат до повишаване на добива с от 7 до 15%. Необходимо условие е наличието на влага в почвата. В резултат на проведеното проучване може да се обобщи, че вегетационният период на еднозърнистият лимец протича за 124 до 238 дни и натрупване на ефективна температурна сума от 1838,6 до 2338,6 градуса по Целзий, в зависимост от срока на сеитба, предшественика, наличието на хранителни вещества и запасеността на почвата с влага. Удължените критични фази при есенната сеитба благоприятстват формирането на по-висок добив. Най-добри предшественици за еднозърнистият лимец са полските зърнено-бобови култури – грах, лупина, бурчак, секирчи, нахут, фасул, соя, фъстъци и други. Те обогатяват почвата с азот, прибират се рано и позволяват навременна и качествена предпосевна подготовка на площта. Основен недостатък при неокопните зърнено-бобови култури е, че те позволяват намножаването на плевели в края на вегетацията си, което довежда до натрупване на запас от плевелни семена в почвата. Добър предшественик, особено при есенната сеитба на лимецът, е слънчогледът. Той поставя почвата чиста от плевели и позволява нейното състояние да бъде доведено сравнително лесно до градинско, с по-малко почвени обработки. За предшественици в това отношение могат да служат още царевица, рапица, зеленчукови култури. Не се препоръчва използването на други зърнено-житни култури като предшественици, тъй като те и лимецът изтощават едностранно почвата и се нападат от едни и същи болести, плевели и неприятели. Това, което виждаме пред нас, е част от извеждания комплексен многофакторен опит за оценяване по група признаци на този образец, който е избран. В случая имаме опит за датова сеитба, имаме торова норма, имаме предшественик, който в случая слънчоглед. Това, което мога да обърна внимание в момента, е това, което се забелязва честотата на посева. Тоест, то е благодарение на предшественика слънчоглед, който в случая изтощава почвата и унищожава плевелите в предишната година, както семената, така и растителни остатъци. И се вижда, че е сравнително много по-чист посев от останалите видове предшественици. В момента се намираме пред посев лимец след грахов предшественик в фаза братене. Това, което виждаме в момента, е същия опит, който представих по-рано, само че тук предшественика е грахов. Това означава, че почвата има много повече
заплевеляване и се вижда как широколистни и тревни плевели успяват да растат много по-добре от предшественика, който беше на миналото поле, слънчоглед. В случая се вижда, че няма разлика между тореното и нетореното поле. Това е благодарение на високата запасеност на почвата с азот. Вижда се, че фазите в първа и втора сеитба, съответно двете зимни сеитби, са почти изравнени. Това е благодарение пак на високото ниво на азот в почвата, което ниво е заложено от предшественика грах. Ще бъде извършена хербицидна обработка на площта с препарати на база 2,4-D, което е допустимо за култура като еднозърнестия лимец. Към подготовка на площта трябва да се подхожда конкретно, а не шаблонно, в зависимост от типа на предшественика, агроклиматичните условия и датата на сеитба. При бобовите предшественици и след тяхното прибиране, в зависимост от конкретните агроклиматични условия, съществуват два ефективни подхода. Ако след прибирането на предшественика почвата е суха, се пристъпва към еднократно дисковане с тежки дискови брани. С тази операция се цели раздробяването на почвената повърхност, унищожаване на останалата плевелна растителност, разрохване на почвения пласт и се провокира поникването на плевелните семена. Вторият подход се прилага, когато след прибирането на предшественика в почвата има наличие на влага. В този случай се предприема подметка на стърнишката на малка дълбочина 12-15 см. Тази операция довежда до по-добра аерация на почвата. Растителните остатъци огниват по-добре и се ускорява тяхната минерализация. Провокира се поникването на плевелните семена в по-голяма степен, което довежда до по-пълното унищожаване на плевелите с последващите почвообработки. Подметката на стърнището е задължително мероприятие при зимна и пролетна сеитба на лимеца. Преди есенната сеитба на културата се извършва еднократно и двукратно дисковане на площта, в зависимост от заплевеляването и структурата на почвата. Целта е да се доведе до градинско състояние в момента на сеитба. При използване на предшественик слънчоглед, царевица или полски зеленчукови култури, веднага след прибирането им се пристъпва към двукратно дисковане и есенна сеитба. Ако сеитбата е зимна или пролетна, след прибирането на тези предшественици площта се преорава плитко и се дискова. Обикновено при зимните сеитби няма възможност за допълнителни обработки и сеитбата се извършва на предварително подготвени за целта през есента площи. При пролетната сеитба и при нея се извършва задължително едно или две култивирания на дълбочината на сеитбата. С тях се цели унищожаване на поникналите плевели, разрохване на площта и създаване на твърдо легло за семената. През пролетта не се препоръчва дисковане на площите, защото тази операция предизвиква изсушаване на почвата в дълбочина, пропадане на семената на по-голяма дълбочина и неравномерното им поникване. Изисквания към хранителните вещества и торене. Еднозърнестият лимец няма високи изисквания към хранителните вещества. Благодарение на дълбоко проникващата си коренова система и краткия вегетационен период, културата използва малко хранителни вещества от дълбоките слоеве на почвата, недостъпни за повечето растителни видове. Лимецът изисква балансирано съотношение между трите основни хранителни елемента – азот, фосфор и калий. Наличието на повече азот в почвата довежда до полягане на растенията, нападения от болести и неприятели. Полегналият посев страда от вторично заплевеляване. Тези причини водят до по-ниски добиви, замърсени посеви и трудно прибиране.
Торене с 3 кг на декар нитратен азот в активно вещество в фаза братене до начало на вретенене се препоръчва при късна пролетна сеитба, недобре гарнирани и изостанали в своето развитие посеви. Резултатите от почвените проби могат да послужат като ориентир за това доколко е балансирано съотношението между трите основни хранителни елемента. При използване на бобов предшественик балансът между азота, фосфора и калия е оптимален и не е необходимо внасянето на допълнителни минерални торове. Не така стои въпросът, когато предшественикът изтощава силно почвата. Пример за това е слънчогледът като предшественик, който е използвал големи количества от фосфора и калия и това е довело до небалансирано съотношение с азота. В такива случаи е необходимо внасянето на минерален фосфор и калий в почвата с първата обработка след прибирането на предшественик. Препоръчителни норми за това са фосфорни торове под формата на троен суперфосфат в количество 10-12 кг на декар и калий под формата на калиев сулфат 8-10 кг на декар. Това, което към момента мога да обърна внимание, е разликата между торената и неторената част от парцелката. Имаме торена парцелка с 3,7 кг азот, активно вещество в нитратна форма за тази част от парцелката, което дава по-голяма сила на братене в случая, тъй като почвата е изтощена от предишния предшественик. Виждаме тук в тази част на парцелката имаме неторена площ, която ясно си личи как самото братене е в много по-слаба фаза. Сеитбата на лимеца се извършва с сеялки за житни култури на неолющени семена. Сеитба на олющени семена не се препоръчва, тъй като посевът от тях е недобре гарниран вследствие нараняването им и по-лесното атакуване от почвени патогени. Практиката показва, че посевната норма, която се формира от броя кълняеми семена на 1 квадратен метър, е в рамките на 12-18 кг на декар семена. Изведените при нас опити показаха, че гъстотата на сеитба 250 до 450 кълняеми семена в 1 квадратен метър не оказва съществено влияние върху величината на добива, с изключение на късните пролетни сеитби. По-голяма гъстота на посева в този период продуцира по-висок добив чрез увеличаване на броя на продуктивните братя. Върху величината на добива, посредством елементите му, съществено влияние оказва датата на сеитба. Тя има доказана връзка с броя на продуктивните братя, дължината на класа, броя на класчетата в клас, брой на зърната в централния клас, теглото на зърната в централния клас и растението. Изведените в Института в Садово експерименти показаха, че най-високи добиви се получават при есенните сеитби. Тогава, освен всичко друго, се постига и най-добре гарнирани посеви. Сеитбата се извършва на оптимална дълбочина 4-5 см. Такава дълбочина не може да бъде постигната при зимна сеитба и рядко при пролетна. Растенията, покникнали през есента, използват най-пълноценно влагата, натрупала се от есенните валежи и снега, развиват се бързо и равномерно. Когато се пристъпва към сеитба, трябва да се има в предвид, че величината на добива се формира от комплекс агрофактори. Важни в случая са, освен датата на сеитба, и предшественика и азотните торови норми. Изведеният трифакторен опит показва, че в комплекса предшественици, които силно изтощават почвите, какъвто е слънчогледът, за предпочитане са предимно есенните сеитби. При всички останали срокове на сеитба, след такъв предшественик е добре да бъде внесен азотен тор в доза до 3 кг на декар активно вещество в фаза братене. Към момента сме вече на следващата датова сеитба, която е втора зимна, на 15 февруари е тази сеитба. Виждаме, че растенията не са достигнали още до фаза братене. Това всъщност е фаза втори, трети същински лист.
В фаза трети същински лист всъщност се появява третия лист от пазвата на втория лист. Важно нещо да се каже тук е, че се образува възела на братене. Възела на братене е една от най-важните и жизнени части на растенията от рода Тритикум. Интересното е, че има години в северните части на България, когато почвата замръзва и унищожава върхните части на растението. Но ако възела на братене остане незасегнат, растението брати наново. Така че възела на братене в този етап е много важен да се запази. Също така в тази фаза се образуват вторичните адвентивни коренчета, които се разпространяват на диаметър от 20 до 30 см първоначално, след това в дълбочина от 1,20 м. Колкото по-здраво е вкореняването на растението, толкова по-големи шансове има то да оцелее през зимата и силата на вкореняване е пряко пропорционална с добивните възможности на растението. Важно е и дълбочината на залагане на възела на братене, който при нормални условия и нормално залагане на семето, т.е. нормална дълбочина на сеидба, би трябвало да е между 3 и 1 см под повърхността на почвата. Важно е също така да има достатъчно влага в този слой, за да може възел на братене да се развива нормално. Еднозърнистият лимец расте и се развива бавно в началните етапи на вегетативното си развитие. От поникването до изкласяването на културата нараства преимуществено кореновата система за сметка на надземните части. В този момент посевът страда и добивът може да бъде компрометиран от заплевеляване. При силно заплевеляване от широколистни плевели във фаза братене до начало на вретенене могат да се използват хербициди на база на активното вещество 2,4-D, които са селективни спрямо културата. В момента показвам фаза поникване. Всъщност това е началото на фаза поникване, тъй като растенията не са озеленили цялата нива. Виждаме първото зелено листче, което означава, че това е начало на поникване. В тази фаза всъщност се извършва началният етап, всъщност първият етап от генезиса на органите, органогенезиса. Това е третата датова сеидба, която всъщност е пролетна сеидба. На 23 март е извършена тази година. Вижда се, че за това кратко време са успяли да поникнат. Това е заради повишаването на температурите, които имаше. При недобре гарнирани и изостанали в развитието си посеви, те могат да се подхранят във фаза братене с азотни торове в количество до 3 кг на декар. В така представените парцелки има 3 дати на сеидба, 2 зимни и 1 пролетна. В момента това, което се вижда, е първа зимна дата, която е на 15 януари сеидба. Имаме оценяване на фазите, т.е. фенологични наблюдения, и виждаме, че растенията са в фаза братене.
Това, което мога да кажа за фаза братене, е началото на фазата започва с излизането на първия брат, който излиза до централното стъбло, изпод пазвата на първия лист. Братенето се случва когато има достатъчно влага достъпна за растенията. Оптималната температура на братенето е между 8 и 18 градуса. И интересното при него е, че всички братя имат възможност да произвеждат следващи брати от корените си. Всеки брат също така произвежда собствена коренова система. Виждаме в фаза братене, това, което също мога да обърна внимание, е формата на розетката. Розетката е всъщност хабитуса на растението, което в сравнение с пшеницата може да се види как формата е стелеща, за разлика от пшеницата, когато обикновено тя е изправена или полуизправена. Основни болести, но без особено икономическо значение при лимеца, са брашнестата мана и кафявата листна ръжда. Тяхното проявление не е значително високо, дори и при благоприятни условия за развитието на гъбата. Лимецът показва и пълен имунитет към силно вредоносната, напоследък у нас жълта ръжда, септориозата, листните петна и петносването на плевите. Сега ще се опитам да изкарам едно растение, за да демонстрирам фазата братене, какво всъщност се получава. В тази фаза от възела на братене се появяват първоначално 3 до 5 братя, които в следствие се разклоняват и едно растение може да има до 50 братя в зависимост от вида, а може и повече. Братенето всъщност зависи от много фактори. Фактори на отглеждане, фактори на околната среда и фактори на генетиката на растенията. В случая имаме 4 братя, което означава, че фазата е начало на братене. Лимецът е готов за прибиране, когато настъпи фазата восъчна зрялост. Не трябва да се изчаква пълна зрялост, защото семената се ронят лесно и могат да опадат при вършитбата. Влажността на семената трябва да бъде 12-14%. Жътвата се извършва с конвенционален зърнокомбайн, на който оборотите на барабана са намалени на 400-500 оборота в минута. Скоростта на жътвата не трябва да е висока, особено в полегналите посеви. Високата скорост на комбайна предполага постъпването на много биомаса, която затруднява работата на увършаващия механизъм и загубите са високи. След прибирането семената се съхраняват на сухо и проветриво място, а олющеният, годен за консумация лимец в чували.